Както знаете, в деня, в който загинаха нашите двама служители в Бургас, обещах на семействата им да направим пълна проверка и да открием истината за всички обстоятелства, които имат отношение към смъртта им. Възложих на инспектората такава проверка. Няма да ви занимавам с осложненията, но в крайна сметка вярвам, че стигнахме до истината. Има данни за 16 полицейски служители, които са нарушили свои задължения или са извършили действия, които могат да се третират като дисциплинарни нарушения или престъпления. Докладът на инспектората е предаден на 28 октомври на окръжна прокуратура Бургас, за да прецени има ли данни за престъпления. А в останалата си част докладът е предаден на всички ръководители на структури. Това са гранична полиция, жандармерия и ОДМВР Бургас, за да предприемат действия по компетентност. Най-фрапантни нарушения са допуснати от служители на гранична полиция. В доклада се съдържат имената на директор на РДГП, началник на ГПУ Бургас, началник на ГПУ Малко Търново, заместник началник на ГПУ Малко Търново. Най-общо тези лица, които са замесени в извършването на това престъпление, са били установени, задържани неофициално, но фактически задържани предишния ден. Били са освободени. И след като са освободени, са стигнали до Харманли, взели са втори автобус, са върнали тук и са извършили това, което знаем всички. Не е подадена информация, каквато е трябвало да бъде подадена. Могло е да бъде подадена 17 минути преди инцидента. Подадена е 3 минути преди инцидента и всички действия, които се коментираха на двамата служители, трябва да се третират в аспекта на това, че те са получили информация в последния момент, без да знаят какъв автобус се придвижва към тях, без да знаят, че този автобус не се подчинява на полицейските разпореждания и без да знаят, че той се движи с висока скорост и е склонен да преминава през полицаите, които се опитват да го спрат. Предприехме и други действия, които касаят гранична полиция. Всъщност, днес мисля, ще се докладват също на окръжна прокуратура Бургас в други случаи и специални разузнавателни средства, които касаят действия на гранични полицаи, свързани с отнемане на вещи и пари от незаконно проникнали мигранти на територията на страната. Тези материали ще бъдат предадени на прокуратурата също, за да се вземе отношение по тях. И много ми се иска отново да направя разграничението, че да, всички, които са извършили подобни деяния, ще бъдат установени, ще им бъдат наложени съответните наказания, но моля да не забравяте и вие, и българските граждани, че има стотици служители на гранична полиция, които много съвестно и много точно изпълняват задълженията си, отдадени са на това, което правят. Нашата задача е да ги подкрепим. Нашата задача е да работим така, че те да могат да изпълняват задълженията си и да отстраняваме тези, които не са достойни да носят пагона. Тези нарушители... Споменахте за ръководни кадри. Отстранени ли са тези полицейски служители? Повечето са отстранени и към момента. Утре ще приключат самите дисциплинарни производства, като един е подал молба за напускане. Предполагам, че има връзка с инцидента и е знаел добре какво ще се установи. Други двама бяха командировани. Знаете, споделих ви за такива служители, които командировахме от границата във вътрешността на страната по съмнение, че се занимават с дейности, които според нас съставляват нарушения. Така че основната част от тези, които изброих високопоставените, не са на работните си места и към момента. А в група ли са действали наказателна отговорност, въпреки че са подали молба за напускане? Това не е пречка да носят наказателна отговорност, така че при преценка на прокуратурата ще носят наказателна отговорност. Ние сме предали всички материали за това и се намират в окръжна прокуратура от 28 октомври. Господин Демерджев, какво означава, че са били задържани каналджиите предния ден и после са освободени или какво имате предвид? Означава, че са били отведени в управление на гранична полиция. Там е работено с тях, след което са пуснати и са си тръгнали. Защо са освободени? С какъв мотив? Не мога да знам с какъв мотив са освободени. Според хората, които са ги освободили, не е имало достатъчно доказателства и основания да ги задържат. Според инспектората, който извърши проверката, те е трябвало да бъдат задържани в този ден. А колко са граничните полицаи, които са участвали в обири на мигрантите по границата? Казахте, че има и такива случаи. Да, няколко човека са тези, които са установени с специални разузнавателни средства. Упражнява ли се и насилие, освен? Порталите се отварят, постяват по оградата и директно го констатират, че на гробищен парк. Ще бъдат ли поставени камера върху всеки един портал по преградното съоръжение? Първо искам да ви кажа, че портали не се отварят. Второ искам да ви кажа, че в момента мигрантите, които се намират на територията на страната, са в пъти по-малко
от датата, на която се срещнахме по повод смъртта на двамата полицаи. Третото, което искам да кажа, е, че над 200 производства бяха образувани срещу каналджии. Ще продължаваме да образуваме такива. Много от тях са задържани, много от тях са обезвредени. Така че намаляват хората, които се намират в бежански центрове постоянно. Действията дават резултат, но не могат да дадат толкова бърз резултат. Състоянието, в което намерих гранична полиция, не беше никак добро. Вярвам, че в момента тя стои по-добре, но има още много работа и ще я свършим. Тези 16 полицаи в организирана група ли са действали? Не са действали в организирана група. Всеки е допуснал нарушения. Те са от различни структури, както казах, но са допуснали фрапантни нарушения и вярвам, че тези нарушения, които споделих с вас, са част от причините да се стигне до този инцидент.